Назови 3 неща, които са общи между теб и човека от среща. Това не е ли за по-накрая това въпрос? Добре, Езикът. така. Ти спортуваш? Да, И аз спортувам. добре. Играл съм 5 години баскетбол, 1 година бейсбол. Да, и след това фитнес. До ден днешен, когато мога. А ти? Аз тренирал съм волейбол, лека атлетика. Съмнявам се да си бил мажоретка. Бях мажоретка. Но ще не съм. Но ще се помисля. Ще ти кажа къде ходи. Добре. Може да. С мултиспорт може ли? Ще се обадя да пътувам. Може абонамента да на скъл. Чаровен си. Аз мятам за себе си, че също съм чаровна. Нали, скромността е качество за хора, които нямат други качества. И предполагам, облича се добре. Смятам, че и аз се обличам добре. И ти си красива, и аз съм красива. И ти имаш хубава усмивка, и аз имам хубава усмивка.